отче, добър ден, бе. Пак ли си съгрешил, чадо Комперско? Кого пак си отрепал? Днеска съм по работа тука. Пък и ние вече не правиме такива неща са верите. Късаме на гущера опашката, всичко е легално. Аз вече затворих. Ела тук да се. Хубаво се дахме тука, брато. Пардон, дедо Попе. По работа, значи. Да няма да даравате картофи на църквата. Не дей, че от тези миналогодишни баба Попадия ми направи един пататник, че след половин час ми се явиха всички равноапостоли и ме поканиха на тайната вечеря да ударим по едно за спорта. Мани, ми се яви Мария Магдалена. Айде, бе. И ме помоли да я направя непорочното зачатие, да ме прости Господ, да ме прости. Слушай са, за какво съм дошъл? С браточките сме отворили една фирма за салами. Ей, давай. Абе ти в тия литургия, нали постоянно разправяте, че човек не може да живее само с единия хляб, после казвате па хляб наш насущни и хляб наш насущни. Дай да вмъкнем и за моите салами нещо там, бе. Клоп за всеки джоб. Много хора идват тук, поне да тръгне бизнеса. Сакън, това е богохулство. Не може такива неща да се правят. Аре бе, братове, па и аз, дедо Попе, аре бе, малка промоцийка, бе. Вместо хлеб наш насущни, казваш салами, клоп за всеки джоб и готово. Няма да е без пари. Като реклама, $2000 ти даваме и това е. $2000? 2000, бе, брато. На месец. 2000. Много ме мъчиш, бе. Много ме мъчиш. Хайде, тръгвай си. Ела другата седмица. $2000. $2000 на месец. Ей, фрасясте! Фрасясте! Кажи, отче Мирони. Фрасясте, чадо мое, иди да провериш кога изтича договора с хлебозавода.